السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Неговия един много добър последовател Хазрат Амар бин Ясир беше. Неговия баща Ясир, той беше от Йемен с двама братия Харис и Малик. В Мека те дойдоха да търсят своя брат. Харис и Малик се върнаха в Йемен и Ясир остана в Мека и Абу Зефа Махзуми. Той беше стана брат. Абу Зефа своята слуга се жени с него и Хазрат Амар се ражда от това. Хазрат Умар и Ясир и бяха с Абу Зефа. Когато ислям дойде, Хазрат Ясир, Хазрат Умайя и Хазрат Умар и неговия брат и Абдулла бин Ясир вярваха в исляма. Хазрат Амар бин Ясир каза, че аз, Хазрат Сухайб бин Санан, с него се срещнах в вратата на Дар Аркам. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям живееше в Дар Аркам. Аз питах Сухайб, че защо си дошъл тук. Тогава Сухайб каза, че ти защо си дошъл. Той каза, че аз искам, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, отивайки при него, да слушам неговите думи. Аз Сухайб каза, аз също искам това. Хазрат Амар каза, че ние отидохме при пророка, нека Бог да го благослови. Той ни обясни за исляма. Ние приехме исляма и до вечерта останахме при него и скрито излязохме от къщата на Саркъм. Хазрат Амар, когато те вярваха исляма, по това време 30 човека бяха приели исляма преди тях. В една традиция в Бухари пише, че Хазрат Амар бин Ясир каза, че аз на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям тогава гледах, когато с него бяха 5 слуги, 2 жени и Абу Бакр Сидик беше с него. Муслим Мауд разияллаху та'ала анху за тези последователи на пророка, разказвайки за тях, каза, че в великите семейства на Мека Бог дал възможността те
да приемат исляма и от бедните хора те също служиха на исляма с много добър начин. Вижте, Хазрат Али беше от едно велико семейство, Хазрат Хамза, той беше от велико семейство, Хазрат Умар беше от едно велико семейство, Хазрат Усман беше от едно велико семейство. Срещу тях Хазрат Зейд, Хазрат Балал и Самра, и Хубаб, и Сухайб, и Амир, и Амар, Абу Фукаха, те бяха от бедните хора. Това означава, че от великите хора и от бедните хора те също бяха избрани от Бога да служат на Корана. Той на едно място каза, че Сумайя беше една служин и Абу Джахл даваше много проблеми на нея, но когато тя беше твърда във вярата си и никой не може да превърне вярата и в слаба, и един ден Абу Джахл нападна на нея и тя стана мъченица. Хазрат Амар на него също сложиха на пясъка, който беше много топъл пясък, и той имаше много проблеми. Хазрат Урва бин Зубайр каза, в историята пише, че Хазрат Амар бин Ясир беше от бедните семейства в Мека. Той имаше за това изпитание проблеми, той да отказва от своята религия. Умар бин Мухаммад каза, че слабите хора, които бяха, и в Корана също пише за тях, те са такива хора, които в Мека нямаха племе и нито някой защитаваше на тях, нито те имаха сила. Курешите биха на тях в че те да отказват от своята религия. И така Умар бин Ал-Хакам каза, че Хазрат Амар бин Ясир, Хазрат Сухайб, Хазрат Абу Фукаха толкова бяха жестоки с тях, че от езиците им че излизаха такива думи. Но които враговете бяха, те толкова бяха жестоки с тях, че те понякога такива думи казаха. И че един човек каза, че той на Хазрат Амар бин Ясир гледа, той носи и панталона и той гледа, че той има рани в гърба си. Тогава Хазрат Амар каза, че те са знаци на тези, които курешите от Мека дадоха проблеми на мен и биха на мен. Хазрат Амар каза, че неверниците те гариха на Хазрат Амар с огня. Пророк саллалаху алейхи ва саллям премина до Амар и той сложи ръце на главата, че Я наракуни баддам саламен ала Амар кама кунте ала Ибрахим. О огън, ти да станеш мирен за Амар, както ти стана за Ибрахим. В традицията пише, че Усман бин Афан каза, че аз и пророк саллалаху алейхи ва саллям отидохме в Мека, в една долина. Аз хваних ръцете на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Ние на Абу Амар и неговата майка беше. Те курешите биха на тях. Аз Ясир каза, дали това ще стане винаги така? Той каза на Ясир, имай търпение и също се моли, о Бога, прощавай на Али Ясир. И наистина ти си правил това. Бог каза на пророка, че те са прощавани.
И толкова те имаха проблеми и изпитания за религия. В една традиция пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям той отиде при семейството на Амар. Курешите биха на тях. Той каза, че о Амар, да се радвате, наистина за вас е обещание за рая. В една традиция пише, той отиде при семейството на Ясир. Хазрат Абдулла бин Масуд каза, че най-първо бяха 7 хора, които приеха исляма. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, Хазрат Абу Бакър, Хазрат Амар и неговата майка Хазрат Умайя, Хазрат Сухайб, Хазрат Балал и Хазрат пророк Хазрат Амар беше 7-я. И Хазрат Абу Бакър и той прие исляма чрез народа си. В традициите, който може би има грешка, 7 човека и преди бяха 30 хора, които приеха исляма. Сега казва, че Амар е приел, но неговата традиция, че те бяха първите. Те бяха такива хора, които имаха много проблеми и изпитания. Той каза, че Абу Бакър чрез своя народ беше защитаван и другите и на тях неверниците хванаха и много биха на тях с желязото. И освен Балал нямаше друг, който не върви както те искаха. Балал е дал своя живот за Бога. Той имаше унижение среди народа си. Курайш дадоха на него на децата си. Те взеха на него в улиците на Мака и той винаги казваше Ахад, Ахад, че Бог е един, Бог е един. На Амар те сложиха, удавиха на Амар в вода и биха на него и много проблеми дадоха на него. Това същото в света дават на хората, на враговете си. Някои държави дават на своите врагове и в това време също дадоха такава болка. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям срещна с Амар, Амар плачеше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям той каза да не плаче, че на теб хвана куфар и удавиха на него във вода и ти каза на тях това и това. Ако пак ти казвай на тях, ти казвай същото на тях. В Сират Хатумун Набижин и другите традиции Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб така разказва, че Амар и неговия баща Ясир и майка Сумайя Бану Махдум и Сумайя беше неговата служеница. Толкова проблем дадоха, че когато четем това, сега ние тялото търпери нашето. И те бяха, дадоха болка на тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям преминава там, той гледа на тях и с много болка каза, че Сабран ала Ясир, че о семейството на Ясир, имайте търпение, че заради тази болка Бог ще ви обещава рая. И Ясир стана мъченик за това проблем и стара Сумайя. И Абу Джахл така удари копие в неговото тяло, че той влиза в нея и така тя почина там. И беше Ясир. И с много проблеми дадоха на същото и каза на тях, че докато Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да не отказваш от него, така ще дадем проблеми и болки на теб. И най-накрая Амар някой труд и думи той каза и след това
куфари останаха. След това Амар отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и много плачеше. Пророк питал: Амар, какво стана? Той каза, че пророка, аз умирам. Те дадоха толкова проблеми и болка на мен, че аз говорих твърди думи за вас, че който не са правили. Той каза, пророк каза, че какво гледаш в сърцето си? Той каза, че пророк, моето сърце вярва в теб, че аз имам любовта към теб и на Бога. Тогава каза, че Бог да прощава на теб. Обещания Масия алейхиссалату вассалам в една книга в Чешме Марфат от един хиндуист, Паркаш Девджи, от неговата книга, който той е написал живота на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Няколко него статии пише, той пише, че той възпитава на джамата, че купите тази книга и четете. Той от немусулманин човек. И след това няколко той статии пише в своята книга, така той пише, че на пророка, че на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и бяха много жестоки на него, и той имаше много търпение, гледайки проблеми на своите последователи. Той имаше търпение своите врагове, които бяха срещу него, но когато гледаше, че враговете дават болки на неговите последователи, той много пристесняваше. Хората хванаха на тези бедните мусулмани и взеха ги в гора и сложиха на топлина, топъл пясък и сложиха много камъни на техните гърди. И техните езици излязоха. И много стана мъченици заради тази болка. Един човек беше Амар от тези бедните заради търпение, който той показа срещу тези болки. Хазрат Амар трябва да пишеме, че те сложиха на него на планината и сложиха много голям камък на него гърди и така и на него Сатар, баща и неговата жена Сумайя, тя не може да гледаше и тя помоли на враговете и тя гледаше неговото, те биеха на неговото и така те неверниците оголиха на нея и така тя стана мъченик, че не може да пише как и най-накрая тя стана мъченик. Обещания Масия алейхиссалату ва саллям напише няколко думи от неговата книга, които пише за живота на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи. Сафиян от своя баща пише, че Амар беше първият човек, който в своя къща той прави джамия в своята къща. Хазрат Амар бин Ясир, той отиде в Медина. Мубашир бин Абде Мунзир, той стана при него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Хузайфа бин Яман разилата ланху, Хазрат Амар, той прави на тях събратия и пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Хазрат Амар дал една част от земя. Ата бин Раба каза, че Абу Салма и Уме Салма те приселиха към Медина и Амар бин Ясир беше техният приятел. Те също отиде с тях. Амар бин Ясир, той беше брат на Уме Салма. Аз Икрима Абдулла бин Аббас и той каза на сина Али бин Абдулла, че Абу Саид отидете при Абу Саид Худри и слушайте какво той каза. Ние отидехме при него. Той е негов брат.
седнаха в една градина, където наливаха вода. Когато те гледаха, че седнаха при тях на земя и каза, че ние докарахме тухли, когато построихме джамията Нави, и Амар бин Ясир докарваше 2 тухли. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа на него и пророк саллаллаху алейхи ва саллям той сложи ръце на неговата глава, че може би враговете ще убие на тях. Амар ще вика на тях към Бога и те ще викат над него към огня. Амар се молеше, че аз искам, уповавам в моя Бог от проблемите. Заев пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато построи своята джамия, всичките хора докарваха тухлите и пророк саллаллаху алейхи ва саллям също и Амар също докараха тухли. Амар така каза, че нахнул муслимун, че ние сме мусулманин, който построим джамии. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, той също казваше ал-масаджида. Амар беше болен преди това. Някои хора каза, че днес Амар ще има смърт, защото той е много болен и много слаб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, слушайки, той взе тухли от неговите ръце. Той каза, че остани в слабостите, което беше много слаб. Те хора работиха заради Бога. Аз Уме Салма каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Амар ще убиват неверниците. Амар в Бадър, Оход и в Хандак той стана с пророка. Той в Бейт Резван също остана с пророка. Този бейт, когато на мястото Худайбия, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато като посланик изпрати на Османа в Мека, тогава те хванаха на него и той стана известен в мусулманите, че Осман стана мъченик. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям на мусулманите събраха на тях до едно дърво. Той каза, че аз искам един бейт и договор с вас, че няма никой от вас ще откаже и ще даде своя живот, но няма да отиде от това място. Че последователите и за дебет те опитваха първо да правят бейт. Когато правиха бейт, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и остана своята лява ръка на дясната ръка. Той каза, че тази ръка е на Осман. Ако той беше най-първо и след това тази новина беше грешка, Осман се върна. Но мусулманите по това време това правиха договор и бейт с пророка, че ние ще дадем своя живот, но че на един посланик на Осман, който те правиха мъченик, ние ще воюваме с неверниците. В една традиция пише, аз Хакам бин Удайба каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато е приселил в Медина, той на обяд пристигна там. Амар каза за пророка да построим такава място, където седне в сянка и да малко да лежи и да се моли. Тогава Амар се събира няколко камъни и той прави джамията Масджид Каба. Това е най-първата джамия построиха и Амар направил тази джамия. Аз Ибн Умар каза, че в битката Юмама гледах на Амар. Той стои на една планина, той викаше на мусулманите, той беше имаше много кураж. Че ти, о мусулманите, дали вие
и отидете далече от рая, аз Амар бин Ясир, елате при мен. Умар каза, че те режиха на неговото едно око, едно ушите неговите режиха. Тарик бин Джихад, че Бабнута бин Тамим, че каза на Амар, че ти нямаш уши. Той каза, че ти казваш, че това, което съм дал по пътя на Бога, ти казваш, че това не е хубаво, това е най-хубави уши, които са мои. Това е най-хубаво за мен. Халид бин Валид каза, че аз и Амар говорихме помежду си и аз говорих с твърди думи на него. Аз Амар бин Ясир отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аз също отидох там. Тогава той на пророка саллаллаху алейхи ва саллям разказваше за мен и там също говорих с твърди думи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям мълчеше и не каза нищо. Аз Амар започна да плаче и каза, че пророка, вие не гледате на Халид. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям дигна главата си и каза, който ще стане враг на Амар, Бог ще стане неговия враг. И който им омраза към Амар, Бог ще има омраза към него. Тогава Халид каза, че аз харесах, че Амар да стане моя приятел. Халид каза, аз се срещна с Амар и исках прошка от него и той стана прощава на мен. Разказва той, Ашер каза, че аз слушах на Халид бин Валид, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на една битка изпрати на мен. Там той изпрати с мен Амар бин Ясир. В тази битка отидохме при такива хора, където едно семейство говори за исляма. Аз Амар каза, те вярват в единството на Бога, но аз не обърнах внимание към и с тях така отнасях както другите хора. Аз Амар каза, че аз на пророка саллаллаху алейхи ва саллям наистина казвам това нещо. Тогава Амар отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и разказва цялата история, когато Амар гледах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям не помага на него, той мълчеше, той се върна обратно, той плачеше. Халид каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям извика на мен и каза, че Халид, да не посувай на Амар, защото който се посува на Амар, Бог ще посува на него и ще наказва на него. Който ще има омраза към Амар, Бог ще има омраза към него. И който казва, че Амар не е грамотен, Бог казва, че този човек е луд, който казва така на Амар. Аз дали каза, аз седнах при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и аз Амар бин Ясир искал позволение и пророк позволи на него и че съвет и добър човек добре дошли. Това беше титла, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на него. Айша каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Амар когато избираше от двете неща, той избираше на това, където има напътствие и самирение. Хазрат Амар бин Шураби разилата рано каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Амар бин Ясир в неговия кръв има вяра, че той съвършена вяра има. Хазрат Амар бин Ясир беше от такива хора, на когото Бог, че те са защитавани от дявола. Аз Ибрахим каза, че аз отидох в Сирия, хората казаха, аз Абу Дарда казваше, дали беше този човек, който на когото Бог пази от дявола. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям от своя език каза за негото име, за Амар. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато
отиде към Мека, то е скрито прави това, че въпреки че последователи приготвиха за тази битка, но че то никой не знаеше, че ще има битка. Аз Бадри Сахаб Хатим бин Балта на една жена, той изпрати едно писмо, че където пише, че мусулманите приготвят да нападат на Мека. Тя отиде с това писмо. Бог съобщи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям Али с двама-трима човека, Итамар бин Ясир също беше с тях, каза, че да отивайте при тази жена и вземете това писмо, разказвайки първия халиф каза, че Сара имаше тази жена, която живееше в Мека, и в семейство Бани Хашим тя живееше в тези доми, когато пророк, тези дни, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям и приготвяше да нападне на Мека, тя отиде в Медина. Пророк съм питал, дали си дошла като мусулманка? Тя каза, не, аз не съм дошла като мусулманка, аз имам нужда. И пророк съм вашия семейство винаги помагаше на мен, затова съм дошла при вас, ще помогнете на мен и дайте пари. Пророк саллаллаху каза на хора, те дадоха пари и дрехи на нея, тя се върна обратно. И Хатиб, който беше в Бадър, да 10 дирхами, каза, вземи това писмо, дай хората на Мака. Тя приела това писмо. В това писмо Хатиб дал съобщи на Мека, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям приготви да нападне на Мека и пригответе вие също. Тя отиде от Медина на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, беше откровение дадена тази новина, че тя има едно писмо. Той веднага Али и Амар и другите хора, той вземайки на тази жена да вземете това писмо, ако тя няма даде, тогава биете на нея. Тогава те взеха на нея, тя отказва и се кълне, че аз нямам писмо. Тогава Али извади сабия, че ние имам, че Бог ни е дал съобщение, че ти имаш писмо. Страхувайки от сабия, тя взема това писмо от косата си и това писмо, което гледаха, че от Хатаб и Хатаб повикаха на Хатаб, пророк съм питал, защо си напишал това? Хатаб сега кълня се в името на Бога, когато вярвам, не отказвах от теб. Само това е, че в Мека и нямам от племе. Само искам позволение това писмо, че неверни се да не дадат болка на моето племе. Аз Умар искал да убива на татам, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че хората, които участваха в Бадър, Бог се радва от тях. И каза, че вършете каквото искате, вие сте прощавани. Неговата слабост беше само от немислейки той върши това, не иска да даде вреда на мусулманите. Аз Умар на Амар бин Ясир, той прави на него гувернер в Куфа, той е дал това заповед на, че аз направя Амар бин главен и министър и гувернер и парите ще, финансите и бенемърсите гледат, те двама, от главните последователи на пророка, за които че участваха в битката Бадър, починявайте на тези двама. Аз Абдулла бин Масуд, че казах, че той е по-велик мусулман бин Неф. Асават, този район на Ирак, че това беше много хубаво, че той е гувернер за тях. И след това, заради Куфата много говориха срещу
Астама бен Ясер, той взе това място на него. Един път умър след това, че да ни се ядосват мен, че аз взех този пост обратно. Аз Усман каза, ако питате мен, че аз това не харесвах тогава, когато вие направихте говорно на мен, но за това починих на вас. И сега пак не харесвах това, когато вие взехте обратно този пост. Но той не говори и не подчиняваше на халифа, че докато умър, когато питал самия, тогава колкото беше в сърце, той истина каза това. Аз Усман срещу тези измамници, когато те говориха срещу тях, Астамар бин Ясер също той стана с тях, но той не участва с тях. Един друг последовател каза, само 3 човека с тях Мухаммад бин Аби Бакър, който беше синът на Абу Бакър, и историите знаят, че хората воюваха на него баща. Той мислеше, че аз имам военни семейство и той нямаше място в света, нито той беше при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и той нямаше религиозно знание. Хаджатул Веда, когато имаше последния хаджлак, той се ражда и той беше много малко дете, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина. 4-та година беше, когато Абу Бакър също почина и той нямаше възпитание от своя баща. Втория човек, Мухаммад бин Аби Хузайфа, той не беше от последователите, негова баща стана мъченик в Ямама и аз Усман и възпитаваше на него от детството. Той гледа на него. Когато Усман стана халифа, той каза, че дайте на мен пост, той отказва. Тогава той каза, че аз отивайки на друго място да работя, той позволи на него. Той отиде в Египет, тамам с Абдулла бин Саба, с неговите приятели. Той говори срещу Усман разилата рано. Когато египтите нападнаха на Медина, той дойде с тях и пак се върна обратно. Той не беше в това време в Медина. Третия човек беше Амар бин Яса. Той беше от последователите. Той защо измамиха на него, аз муслимът обясни, че той не знаеше политика. Когато Усман, когато изпрати на него в Египта да даде репорт за гувернер Абдулла бин Саба, и каза, че той да стане обратно гувернер, и гувернер беше от такива хора, беше, който не вярваше на пророка, и след Мекка той стана мусулманин. Затова този гувернер беше враг на едно време на пророка, към обичта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Амар затова тези хора, които говориха срещу него, срещу Усман и за гувернер, той съгласи с тях. Той мисли, че той преди беше срещу на исляма, сега той пак ще бъде. И бавно той също беше стана срещу Усман. Той не участва в битка срещу Усман. Въпреки когато нападнаха на Медина, той беше в Медина, че той остана в своята къща мълчейки. Той не участва с измамниците. Той не участва с... Той беше слабостта, че въпреки в Медина, той не спира на тези хора, които бяха срещу Усман, но пак затова той е чист, така в Али разилата лано. Аз Амар и аз стана с Али и в битката Бадър и в битката Сфин той участва с него. Аз Абдурахман бин Салаби
Салами каза, в Джанге Сафин ние останахме с Али. Аз гледах с Амар бин Ясир. Той където отиваше, където той се обръщаше, и последователите на пророк Сарат бяха с него. Аз Абдулла бин Салема каза, в битка Сафин на Амар бин Ясир гледах тази битка, където аз разили, и това беше между Али и гувернер на Муавия. То аз гледах, че той стана Абдулла бин Салма каза, той беше много стар. Той неговото тяло беше, той Амар беше копия, той търпеше неговата ръце. Аз Амар каза, кълня се в името на Бога, че с този копие с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в 3 войни. Това е 4-та война. Кълня се в името на Бога. Ако тези хора ще убиват на нас и като малки парчета ще правят, аз те мисля, че ние сме на правия път и те са грешници. Абул Бахтари каза, че битката Сафин, аз Амар бин Ясин каза, че докарайте мляко да пия, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че най-накрая който ще пиеш, това ще стане мляко. Докараха, той изпил мляко и така воювайки той стана мъченик. В една традиция пише, когато докараха мляко, аз Амар усмихна и на пророка саллаллаху алейхи ва саллям каза на мен, че най-последно нещо, което ще пиеш, това мляко ще стане. Той се радваше, че днес ще стана мъченик. Аз Амар бин Ясир в битката Сафин каза, че рая е под светлината на сабите. Аз на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и с неговите последователи се срещна. Аз Абдурман бин Абди своя баща каза, че аз Амар бин Ясир, отивайки към Сафин до реката Фрат кара, о Бог, ако ще си да знаеш, че ти харесваш, че аз да падна от тази планина, аз мога да правя това. Но ако ще знаеш, че ти се радваш в това, че в огня да падна и така да изгаря в това. О, моя Бог, ще да знаеш, че ти радваш от това, че отдавам себе си в вода и щях да правя това. Аз воювам сам, то, че ти да се радваш и искам победа с твоя помощ. Аз Амар бин Ясир, Абул Вадия Музни, той убива на него с копие. Другия човек също нападна на Сулман и реже неговата глава. Тези двама отидоха при Муавия. Всеки каза, че аз убивах на него. Аз Амар бин Ас каза, той беше с Муавия, беше последовател, но той беше добър човек. Амар бин Ас каза, кълня се в името на Бога, че те воюват помежду си само заради огън. Когато те убиха на Амар, всеки каза, че той е убивал на него. Вие двама само карате за огън. Аз Муавия, слушайки това на Амар бин Ас, когато двама се върнаха, Муавия каза на Амар бин Ас, както ти каза, аз не гледах така. Хората дадоха живот за себе. Ти това казва на двама, че те воювате за огъня. Аз Амар каза, че това е истината. Името кълня се в името на Бога. Ти знаеш това, че аз да умирам преди 20 години и да не гледа това, че ние да воюваме така. Аз Амар почина по времето на Али в 37 хиджри и той беше 94 годишен човек. Някой каза 91. Аз Амар бин Ясин погребиха на него в Сафин. Яхя каза, че Амар бин Ясир, когато стана мъченик, той каза,
че в моите дрехи погребнете Астали разилаталан, неговите дрехи погребнаха. Астали Азабу Са каза, Астали на Самар бин Ясир и Хашим Утба, той води джаназе намаз и Астамар стана пред тях и Хашим след това и 5 или 6 такбират казаха. Те бяха тези последователи, които воюваха за истината и за истината дадоха своя живот. Нека Бог да увеличава неговото място в рая. Няколко други случаи има разкази за него, които в следващия петична молитва ще разказвам. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.